Как си, бе? Добре съм, бе, ти как си? Абе, Жиго Биголе! Жиго Биголе, ще ми гоства! Жиго Биголе! Чиголя? Какво правиш, бе? Какво правиш, бе, брат? Какво става, бе, луд? Какво става, бе? Много те обичам, бате, много ме кефиш, ей! И ти ме кефиш, обичам те много. Не заебам, сериозно ти казвам, много ме кефиш. На колко си, бе? Ти защо не ми пишеш на мен? Не знам как ти е инстаграма. Мошенник. Чакай, сега ще видим. На колко си, бе? На 20. На 20 ли си, бе? Абе, наборе. Ама ти си малечок, бе. Виж как знаеш. Дай да те става да те виждам цялия, моля ти се. Махни се от камерата малко по-далече. Как по-далеко, бе? Па да те виждам цялио. Малечок си, бе. Колко са Обама? Ей, Ритко! Така ръката! Колко са? Абе, много приличваш на мене, бе, ей. Близнаци! Ето виж! Ау! Къде са твоите? Няма ги, бе. Изгуби ги! Какво става с тебе в България? Дали си тарикат? Няма да ми кажеш, че не си тарикат. Аз съм най-големият тарикат. Ти си най-големият тарикат в България, така ли? Да, така е. Ти си Дило, така ли? Аз съм, да, Бут. Дило. Да. Какво правиш, бе? Как си, бе? Ей! Мини Ритко! Какво правиш, бе? На колко години си? На 20, бе! Нали ти казах? Близнак, ще ми Госпа мой Жиго Биголе. Знаеш ли го Жиго Биголе, бе? Жигуле, да, знам го. Чакай, бе, той от България ли е? От България, А какво да го намеря, бе, аз няго? Как да ти обясня? Има ли той нещо в Фейсбук, Инстаграм? Не знам, брат, не знам дали има. Ти можеш ли да ми го намериш? Ако ти го намерят, какво ще ми дадеш? Дупка. Дупка ще ти дам, газенце. Няма, ще ме возиш околата. Ще те воза. Гофа. Ей, бате, помислявай ти да идва тука с мене в лайфа Жиго Биголе, какво ще стане това? Какво ще стане? Ти представяш ли какво ще стане, ако сме двамата с теб? Ако сме двамата с тебе. Ей, и ти с него, и он с тебе, и аз с вас. Ей, какво ще се... Каполудеем. Ей, ще се биете, и он каратиста е, ще те бие. Дай едно предизвикателство за мене. Колко си висок? 1,50 м. Не, бе, по-малечок си. Не, по-го, 1,50 м. Чекай сега, ти си малечок или не си малечок? Малечок. Такъв си роден, нали? Да, така съм роден. Ама много си интересен. И ти, много си здрав. Да, ама и ти идваш така като тарикат. Аз така хода. Така ходаш ти като тарикат. Сакам много кеш, сакам много пари, сакам силен джеб, много пари сине, никад нема бед, златна лайца сине, падна табо мен. Ти си Ритко, нали? Ритко се казвам, да. Аз съм Рико. Рико ли си ти? Аха. Аз съм Ритко, ти си Рико, Жиго Биголе е бенд. И ние идваме Рико бенд.
Да, оркестър Рико Бенд. Е така, Рико Бенд. Ти го начукам. Тук ти го еба устата. За какво са така? Ти ме псува. Аз не те Аз съм псувам, аз ти така. казвам, ще си много хубав. Ама иста фризура, ай така, ай така. Ей, всичко исто е. Ау, мини Ритко. Айде да те целуваме. Немoj така са, ти си брат, море не ви личувай на мене, сварно. Много приличаме си. Много приличваш на мен. Те едно изядохме от една путка. От една путка излегахме двамата. Ритко! Ритко! А, Слушаш си ме като ти говоря. ама не имам да се чудам сега, аз говорам с Ритко или с кого говорам? Ти си ист като мене, бе, човек. Аз ти ли съм? Аз ли съм ти? Ти си ми? Ти си аз? Ти си аз? Ти, аз съм ти! Ама аз не знам какво се дешава, ти си аз съм ти. Махай тениската! Двамата! Ама ти си по-голем. Не! Ти имаш косми, аз нямам. Ама ти... Тарзан! Чакай сега, аз съм ти или аз съм ти, аз какво сме? Аз съм ти, ти си аз! Аз съм ти! Какво става? Как се казва? Нашата майка, къде е? Не знам, бе, какво става, бе, това е нещо лудо, бе. Ела по-насам, бе! Да така? Какво става? Какво се дешава, бе? Абе, Какво става? Какво става, бе, тук? Какво става, бе? Какво се дешава, бе? Гащи! Ритко Кинг Конг, ей, какво става, бе? Брата. Ей, сти... Абе, какво става? Абе, какво става с нас, бе? Ти си аз съм ти, аз. Аз съм ти, ти си ти, аз съм ти. Аз съм ти, ти си аз. Ритко! Не знам какво става, бе. Ама ти си Ритко Мини Кинг Конг. Ти си... Аз съм Ритко Мини Купър. Не, аз съм Ритко, ти си Ритко Мини Кинг Конг. Yes, да, така е. Много си голем, бе, приятел. И ти също. Ама ти тренираш. Днеска те видях. Да, ти не тренираш, такъв си ти за клато си малечок. Тренирах преди време, преди години, сега вече не. Сега затвориха залите. Пандемия. Оженен ли си? Не. Ще си намериш някоя малечка като тебе. Не, аз ги еба само на... Смянка ми. Само големи жени, а високи. Днеска тая, утре друга. По-други ден цак, в дупката и в путката. Директно. Ами как се целуваш тази голема ти малечук? Аз си казах, тя каза, ще мога да ме целунеш без да се навеждам. Не, без да скочеш. И аз си казах, ще мога да ме хванеш за хуя без да се навеждаш. И от тогава... Да те хване за хуя без да се навежда, а? Не може, нали? Не може. Не може. Не може, еми. Режа краката, целувам я като луд. Тя ме обича и аз се обичам. Ритко! Ей, напиши ми в Инстаграма, ще се чуем, много ме кефиш. Ама пиша ти, бе, ти не ми отговаряш, какво да те правя, бе. Напиши ми така, аз съм Ритко Мини Кинг Конг и ще ти врата. Прави се на известен и гледаш там други, аз ти пиша, ти звънаш. Не се правим на известен, пиши ми, ще ти врата. Аз ти писах, ама ти
ти ме остави и викаш, айде сега в момента правя нещо там, не знам, сега не мога да говоря с тебе, приятел. Абе, Какво стана? пиши ми, ще ти врата. Да. И къде е твоя приятел, не другия? Не знам къде е. Той е педарас ли, бе? Педал е малко, да. Той готин, бе. Нека те е, бе, в дупката, нека ти го начука. В дупката, аз не ще дупката, тя много боли. Ти пак дупката. Добре, бати. Айде, че се чуеме. Няма ли да се видим с теб? Какво? Няма ли да се видим някъде? София. Ще се видим, пиши ми в Инстаграм, ще чухаме. Добре, брат, да не ме забравиш. Не, пиши ми, ще ти върна. Айде, виждаме се. Айде, обичам. Айде. Интересен, мале, жиго-биго, прав. Фала ти, иначе, брат, гледай на донацията, брат.